Разпети петък е, твой ден продължава и поглеждаме към Биляна Борисова сега. 100 лева великденска добавка за пенсионерите получиха всички, на които пенсията им не надхвърля 526 лева. След дълги дебати в парламента се оказа, че еднократната сума ще получат само най-бедните възрастни хора у нас. Какво ще могат обаче да си купят за Великден с помощта на тези средства? Ще им стигнат ли парите? Дни преди празника ще пълним торбите заедно с баба Данка и Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте, 534 хиляди пенсионери получиха великденска добавка. 11 хиляди от тях в област Монтана, където се намирам и аз, в монтанското село Студено Буче, заедно с 73 годишната Данка Младенова Митова. Да. Здравей. Здравей! С какво започваме великденския пазар? Какво първо задължително трябва да купиш с тези 100 лева, които получи? Яйца, ще купиме зелена салата, ще купиме марулки, ще купиме краставички, домати и най-посленка агнешко ще вземеме. Добре, да започваме с кора яйца. Да. Нали така? Една кора яйца, 50 стотинки за едно яйце, как ти се струва? Скъпичко 50 стотинки. За пенсионера скъпичко, да. Една кора яйца, 30 яйца, нали така? Да. 15 лева. Да, да сложим сега един козунак. Може, козунак, кориза, баница. И баничка ще има задължително. Ще има баничка. Добре, кориза, баница, сиренце ще трябва. Да. И една буца сирене. Така, козунака ще си го купиш, да. Няма да го месиш. Нема, така. Не може. Колко, какво да вземем още? Зелена салата, краставици и домати. Да. Мерим сега и доматите. Доматите между 4 и 6 лева, дори 7 за килограм. Това много скъпо, 7 лева 3 зрона. Скъпи са. За този ден ще си позволиме. Не стига пенсията. Тие 100 лева не стига, ама ще щипнеме от пенсията. Как го предвиждаш някак си да се получи? Ни скъпичко. Доволна ли си все пак, че ти дадоха? Доволна съм, доволна съм. Малко съм, ама съм доволна. Трябваше ли да дадат на всички? На всички трябваше, защото всички са работили ора. А така разделя беден и богат пенсионер. Кой е богат? 40 стотинки, ако вземе повече, дали е богат? Не е богат. Така е. Сметката може ли да я направи? 51 лева и 40 стотинки. 51 лева и 40 стотинки. Агнешкото около 30 лева, да, за килограм. Еми ще сложиме 2 килограма. И 100 лева свърши? Свърши я 100 лева. И ще щипнем от пенсията. Малко, но... Малко. Малко, но на един път в годината е. Ще си позволи пенсионерката. Така. С усмивка и оптимизъм ще завършим. Напазарувахме общо взето всичко, което баба Данка ще сложи на великденската си трапеза. Ще щипне малко и от пенсията, но пък да е добре на душата. Благодарим ти, Билянка, за това включване. Светли празници и на теб, и на баба Данка.